Здравейте, здравейте, аз съм Джъмбо от Фотокафе. Добре дошли отново след лятната пауза. Вече сме септември месец и както обещах, ще споделя няколко думи за новият Nikon ZFC модел с ретровизия. Като за начало няма да правя подробно ревю за характеристики за като резолюция, като ISO и така нататък, поради проста причина, че съм правил за Nikon Z50. Те са с идентични матрици и в периода на тестване на двете камери установих, че честно казано резултатите, които виждам, са абсолютно идентични. А и така или иначе, и двата обектива идват с еднакви китови обективи, нека така да ги наречем, 16-50, само че тук е поедисан в сребърно. Изключително съм доволен от китовото обективче, фокуса лови много точно и има забележителна рязкост, дори и на максимално отворна диафрагма, тук в случая мисля, че беше 3,5. Може би въпроса, който си зададоха много хора е, какъв беше смисъл да се пусне точно този модел Nikon, при положение, че вече имаме класическият Nikon Z50. И двата модела са с APS-C матрица, т.е. те са умалени версии на Z6, Z7 и Z5 моделите. Z50, интересното при него беше, нали, освен на по-малката матрица, нямаше стабилизация на матрицата, тук също нямаме стабилизация, но пък имаме един много хубав и удобен грип, самата камера е много готина и лесна за употреба. Имаме подвижен дисплей в това положение, имаме и хубав визиор. Появата на Nikon ZFC предизвика доста ожесточени дискусии, може би по цял свят. Някои хора го приеха много положително, имаше и хора, които подходиха малко скептично и казаха: ами добре, какъв е смисъла, просто изглежда окей. Да, изглежда окей. Не, не изглежда окей, изглежда страхотно. Nikon ZFC като дизайн води корените си доста по-назад във времето. Най-много като основа прилича на Nikon FM2 1982 година, който беше произведен. Като доста от контролите, които виждаме при Nikon FM2, ги виждаме и тук. Нямаме лост за обратно връщане, нямаме лост за превъртане, но пък затова имаме един допълнителен плюс-минус коректор и от тук място за нагласене на ISO-то. А да, мисля, че Nikon FM2 със сигурност нямаше и подвижен дисплей отзад на самата камера. Иначе, общо взето са идентични и диска за скоростите и бутона спуска, но най-характерна е ето тази призма. Тя си е запазена от визията на Nikon FM2 и прави камерата абсолютно разпознаваема. Когато се пусна Nikon ZFC, за него беше направен специална версия на 16-50 китовият обектив в сребро, а пък аз чакам по-култови обектив, може би, който ще бъде. Това е 28-мм обектив. Трябва да го умножите по кроп фактора. Знаете, това е APS-C, т.е. по 1,2. Абе, малко така идва дълъг на стрит фотографите, ама се надявам да свикнат с него. Не можах да го пробвам с 28-мицата, поради проста причина, че е до редакционното приключване на броя, тя все още не се беше появила в България. Нищо, по-нататък ще пробвам. Другата разлика, която имат Z50 и FC е, ето, тук имаме един много хубав грип, спомена го вече. Удобно се държи камерата, стабилно, няма никакъв проблем. Докато тук, заради класическата ретровизия, това грипче липсва.
липсва и това грипче, се налага да си попромениме малко захвата в ръката. Не е чак толкова удобен дори на гърба. Ако погледнем ето тук гърба на Z, имаме удобно място и за палеца. Докато тук от страна на удобство не е толкова съвършен и добър, колкото е примерно Z50. Но и на времето Nikon FM2 не беше чак толкова удобен, но въпреки това снимахме. Все пак има допълнителни грипчета, които могат да се купат. Те се завинтват отдолу под камерата и създават ето този допълнителен удобен грип, ако искат. Честно казано, ако аз взема тази камера, не бих се възползвал от такъв грип, поради проста причина, че поне за мене ще се развали идеалната визия, която има камерата. А тази камера, освен че снима добре, но и е направена предимно да се показва с нейната красива визия. Имаше моменти, в които просто се разхождах из София. Ето виждате, аз съм си закачил на пик дизайн на котвички и си го нося с един тънък сивкав ремък, така през мене. Много пъти в София си го носих едва ли не като аксесуар. Ужасно е красив, честно казано. И по моето нескромно мнение, мисля, че събрах доста погледи, а пък и веднъж два пъти, е така като си седях на Витушка, сядаха хора и ме питаха, ама какъв е този смисъл, това лентов апарат ли? Такива ентусиасти любители. Лентов апарат ли? Казвам, не, това е новият Nikon ZFC. Това беше съвсем в началото, когато още го нямаше в България. Както и да е. Общо взето, страхотна е като визия. Това е едно малко бижу. Красиво е и честно казано, не мога да си представя да се използва с китовия обектив. Не, че е лошо. Както казах, китовия обектив е много добър, много качествен, фокусът е безпогрешен, независимо, че е малко по-тъмен, 3.5-6.3 мисля, че беше. Но след като имаме една фотокамера, която е с възможности за доста ръчни настройки, не че Z50 няма ръчни настройки, напротив, има абсолютно всички ръчни настройки. Обаче това си е класическо дигитално тяло. По-стерилно е, по-изчистено е, докато тук може да си слагате скорост на ръка или плюс-минус корекцията или пък ISO-то. Направено да снима бавно и спокойно. Иначе може да снима адски бързо. Ето като го погледнете, тук си ги имаме класическите режими. PA, PSA и M, съответно, с скролери отпред, с скролери, т.е. отпред, отзад кролер. Може да си работи едно към едно с Z50. Може да работи бързо. Този апарат е направен да се работи бавно и спокойно. И бих казал, че по-скоро той е създаден да се работи с ръчно фокусни обективи. Един недостатък на ръчнофокусните обективи, разбира се, е, че те нямат процесор. Ето това е с преходник на M42, класическия Helios 44. Ето това е с преходник на M39. Айде тук да го покажа да се вижда. Така, M39... на M42, но много се забавлявах, честно казано, ето с този Lens Baby обектив, който се криви в различни посоки и създава едно изображение. Ще пусна към края на видеото малко снимки да разгледате, които съм направил. Освен това, може да не се възползваме от преходниците, ами да вече започнаха фирмите да пускат, не Nikon, ами трети фирми, да пускат ръчнофокусни обективи на Z байонет. Те са малки и компактни и освен това, както и класическите ръчнофокусни обективи, имат диафрагма на ринка на самия обектив. Тоест, тук може, закачайки такъв обектив, да имаме ръчен фокус, ръчни скорости и ръчна диафрагма и всичко това да си го управляваме на ръка. Визиора е много хубав, много готин, а предимството на този дисплей, който се прибира ето по този начин, само да го отворя, е, че може да го затворим. Може да затворим дисплейчето
и камерата да е чисто отзад. При Z50 затвора, както се вижда, той е винаги в дисплея, извинявам се, е винаги в положение, в което се гледа, няма как да се прибира. Има спорове, кой от двата типа дисплей е по-удобен, и двата съм установил, че са удобни. Честно казано, понеже напоследък често снимам отдолна, от ниска гледна точка, и при вертикални кадри това е много по-удобният въпрос, в смисъл удобният дисплей, а пък и както казах, най-хубавото е, че може да се затвори и така погледнато отзад филмът, т.е. фотокамерата съвсем си прилича на класически лентов модел. Общо взето, през повечето време му бях сложил ръчнофокусни обективи и използвах Nikon ZFC за снимане с удоволствие. Иначе, знаете, ние в фотокафе си имаме големия брат, Nikon Z6, и може би това би било едно добро изпълнение, още повече, че точно след месец имам рожден ден и може би трябва да се замисля сериозно по въпроса. Та едно сериозно допълнение като един готин аксесуар или фотокамера за всеки ден. С китовия обектив в късите пантони, които са доста широки джобове, без проблем влезе вътре и седеше в джобовете, защото качих се на Витоша да поснимам малко и заедно с това правих тестове и на още една фотокамера и един обектив. Знаете, обичам да ги съчетавам нещата. Та си го носих в джоба и от време на време си вадих и си правих нужните снимки. Има едни малки недоразумения, честно казано, които виждам по камерата. Ето тук напред ще го покажа. Тук имаме едно мъничко информационно дисплейче, което когато сме закачили автофокусен обектив на Z-байонет, тук ни показва каква диафрагма сме избрали, за да не гледаме през визиора. Общо взето имитира огледалцето, което имаха някои никони, които показваха директно избраната диафрагма. Недостатъкът тук на това микродисплейче, ето пак да го покажа, то проче много мъничко, второ аз съм стар човек вече, не го виждам много какво е изписано, а и на всичкото отгоре, плътността на цифрите в дисплея са много далече от хубавите и контрастни. Може би трябваше, както на Nikon Z6, да е черен тип дисплей и да светят в бяло цифрите. Може би щяха да са по-контрастни и по-разпознаваеми, отколкото при класическото тяло. Другото нещо, което примерно ми се щеше да го има. Тук имаме ръчни скорости от 4000 до 2 секунди. Не, до повече от 2 секунди. До 1, 2, 3. Не го виждам в момента, но както и да имаме голям диапазон на ръчните скорости. Проблема е, че превъртаме ли ги през скролера, те се превъртат през цяла стъпка. Няма как да се превъртат през една трета. Разбира се, диафрагмата компенсира. Може би щеше да е добра идея, още не съм го открил всъщност дали е възможно, може би щеше да е добра идея, макар че мисля, че го няма, защото тук, ако обърнете внимание, пише една трета стъпка. Та когато сме на една трета стъпка, с задния скролер вече може да превъртаме скоростите и те наистина са през една трета. Иначе можеше, като при някои други модели и фотокамери, да си го имаме ръчния скролер. Примерно избрал съм една 2000 и с задния скролер, напред или назад, избирам 2/3 нагоре или 2/3 надолу през една трета стъпка. Може и да е някаква настройка, все пак доста горових апарата, не я открих, но ще видя в последствие, а може и да излезе като някакъв фърмуер допълнителен. Иначе магнезиев корпус, частично по-голяма част от тук в задната е пластмаса, но въпреки това е лек, компактен, батерията издържа дълго, независимо че е мъничка. Ето тук да я покажа, тя е същата като на Z50. И общо взето оригиналният тремък не му тича на апарата. Вземете си ушички на
пик дизайн, котвички, сложете си един тънък ремък и общо взето много по-добре ще се върже самото тяло с този ремък и като допълнение ще изглежда идеално. Nikon ZFC е направен освен да снимате и да се кефите максимално на фотографията. Аз съм Джамбо, ще се видим следващия път.